तेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की आई विकाना उतरा शांत न आगा बिन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад, в който ще проверим и ще получим информация от висшите сили, какви уроци учим в момента. И сега ще отворим порталите чрез богиня Изида. Уроците, които учим въобще в новото време, не е важно да разберем и през какви трансформации преминаваме ние в момента. И започваме. Първо ни се падат 10 000 имена на богините, което си показва, че всички имаме много добра защита и в момента се развива много силно матриархата. Енергията на матриархата какво представлява? Това е възстановяване на женското начало, което беше неактивно в старата система на патриархата. В момента се изравняват енергиите и абсолютно всички хора минават през много силна трансформация и в тях се събужда женското начало. Във всеки един човек има мъжко и женско начало и нарушаването на тези начала, когато не са хармонични, водят до различни проблеми в живота. Мъжкото и женското начало се наричат вътрешния мъж и вътрешната жена. И съответно, когато вътрешния мъж на човека е нарушен, той не може да има успех в кариерата, не може да изкарва големи суми пари, не може да има устойчивост и не може да си намери стабилна и хубава работа, не може да бъде смел и не може да бъде един вид силен и устойчив. И тогава попада под влиянието на различни депресии. Когато е нарушено женското начало, тогава няма постоянство, защото мъжката енергия отговаря за големите суми пари, а женската енергия отговаря за постоянния доход, който капи всеки ден и отговаря също така за хармонията, за интуицията, за щастието, за лекотата в живота, за красотата и радостта. И съответно, например, ако в един мъж е нарушено в женското начало, той не може да има хармонични отношения с противоположния пол, не може да уважава жените, съответно не може да има постоянни доходи. Подобен мъж може да изкарва периодически някакви суми пари, които бързо ще му изтичат през пръстите. И няма да бъдат постоянни, ще бъде на приливи и на отливи самия доход. А когато в жената е нарушено мъжкото начало, тя не може да има добри отношения с противоположния пол, не може да го уважава, нея не я уважават съответно. Същото важи и за мъжете, когато мъжа не уважава жените и жените не го уважават и съответно винаги се влиза в много тежки и неприятни отношения. Когато е нарушено мъжкото начало в жената, тя не може да си намери постоянна работа, не може да намери сигурна работа, не може да има големи доходи. Може да има постоянни, но не големи доходи. И съответно, поради тази причина е много важно да имаме баланс между вътрешното мъжко начало и женско начало. И поради простата причина, че в момента също завършваме етапа на разделението на половинките. Половинка, това е човек, с когото сме били част от едно цяло от системата Адам и Ева, където жената е била част от мъжа и в момента задачката е такава, че да излезем от зависимостите, от зависимите отношения, от претенциите, от кармата. Кармата се е появила в партньорските отношения по времето на половинките, когато хората са взаимодействали един друг прекалено близко, когато
не са имали голям избор и съответно сега ние това изчистваме. Най-сложно е на всички да използват свободния си избор, тъй като до сега беше системата каквото ти е написано и човек живееше доста безотговорно, спокойно. Нали, времената бяха такива, че още като се родиш, знаеш в коя ясла ще отидеш, после в коя детска градина, в кое училище, знаеш се преди в другите времена, нали, които бяха последните там, нали, комунизъм, социализъм и прочее. Знаеш се къде ще живееш, знаеш се къде ще работиш, после се знаеш за кой ще те оженят, тъй като доста често и родителите решаваха това нещо и съответно хората се примиряваха в тези времена с съдбата си. Нали, това е за по-ранните времена става въпрос, особено в партньорските взаимоотношения. Едно време системата беше такава, че когато двама ги оженят, ги разделяше само смъртта и беше голям позор да се разведеш или да останеш сам и съответно поради тая причина мухоморките, отровата за мишки и цян калия са били на голяма мода в партньорските отношения специално. Сега в момента ние нямаме нужда да чакаме партньора по щастлива случайност да кихне по-лошо, да се разболее и да ни оттърве. Сега имаме право да станем и да си тръгнем, когато нещо ни устройва. Само че тези родови програми, които ни контролират, те са наша задача да ги надскочим. И съответно в момента се случва едно огромно възраждане и това възраждане е ерата на Златния век, в което всичко старо се руши. Както съм казвала и преди, но някой може да не е чувал за това нещо в другите видеа, тъй като не всички са изгледали всички видеа. В момента ние правим за първи път преход от една система в друга система. Тоест, нали, приключва в момента системата Адам и Ева и апокалипсиса, който е описан в Библията, няма да се случи реално, а се случва на енергийно ниво. И съответно душите в момента преживяват за първи път в своето съществуване такъв преход, в който висшите сили не събират пространството, т.е. няма потопи, няма приключване с някакъв катаклизъм на системата, в която всичко се унищожава, а правим преход и всичко се руши на енергиен план чрез нас. Поради тази причина живота на хората в момента е хаос и се изчистват всички негативи на физическо ниво по много неприятен начин, тъй като нашата Вселена в момента навлиза в вибрации в пространството, които са с много по-висока чистота и със всеки изминал ден влиза в себе по-високи такива вибрации. В бъдеще ще навлиза в още и още, тъй като ние влизаме в така наречения ден на Сварог, който е времето, когато човечеството разцъфва и това е времето на духовното израстване и приключваме нощта на Сварог, което е времето, когато нашата планета минава през нали, не само планетата, а Вселената преминава през пространствата с по-ниските вибрации. Ние в школата ще учим за пространството, за нееднородната Вселена и как всичко е устроено, как енергийните потоци влияят на човека и въобще на всичко съществуващо. Това всичко ще го учим, но сега, нали, обяснявам принципно. И когато тези високочастотни енергии космически навлизат в нашето пространство, в нашите енергетики се рушат всички стари норми, всичко остаряло, всичко неправилно и в живота на човека проистичат катаклизми. И съответно всички души са в паника, поради простата причина, че такова нещо не са изживявали, няма база данни като опит в родовите ни
истории, защото нашите предци такова нещо не са преживявали. Съответно много хора изпитват депресия, страх, ужас и съответно като не разбират какво се случва, страдат. Има два начина на израстване. Единият е чрез страдание. Страданието настъпва, когато има липса на знание. А когато се израства чрез знание и просветление, тогава има разбиране и се спестяват изключително много катаклизми. Защо аз съветвам повечето хора да спят на ритуалите? Като казваме за ритуалите, когато лягаме да спим и пускаме плейлистите да въртят, можем да ги пускаме на най-бързите обороти да въртят. Това, когато слушаме бисън, за да може да се извъртяват колкото се може повече ритуали, защото в момента най-ценният ресурс, а той винаги е бил не само в момента, е времето и енергията на човека. И поради тази причина ние се стараем максимално за кратки срокове да придобиваме максимално бързи резултати. Ритуалите служат като прахосмукачка, тъй като изсмукват всичко това, което се руши, го изсмукват и го изпращат висшите сили да го преработват, което е и мисията на всички звездни души, както и тези, които са със звездни договори и присъстват тук на Земята като работници на светлината. Това са хората, които подготвят новото пространство за новото време. Всички деца, които са родени от 2000-та година нагоре и са звездни кодове, те за разлика от тези, които са родени преди 2000-та година, нямат договори да изплащат кармата на рода. И поради тази причина тези деца с звездни кодове започват да проявяват различни негативни проявления, за да принудят своите родители, които имат договор с тях при раждането, да започнат да чистят и да разчистват пространството. В школата защо дадох достъп на хората, които нямат възможности да учат? Защото звездните души, работниците на светлината, хората, които нямат звезден код, но са обвързани с звездни души, те са тук като точки, като портали, представители на висшите сили и те трансформират и трансмутират и преработват абсолютно цялото пространство и негативната енергия, която се намира. И всичкият негатив минава през тях и съответно астрала, негатива, матрицата, всичко бие тези хора. И когато те нямат портал и поток, чрез който да се трансформира тази енергия, се случва така, че удря дъното и се намират в много окаяно състояние. И за да могат да трансформират такъв голям обем енергия, е необходима много работа и упорит труд. Например, аз самата за себе си, когато не знаех каква ми е точно функцията, ми отне 3 години на упорито единонощно чистене, чрез различни методики, докато изплувам да поема някакъв дъх поне. Сега в школата инициациите за какво служат? За обръщане на енергиите. Какво значи да обърнем енергиите? Т.е. излизаме от негативните енергии, прекъсват се връзките с всички структури, които се хранят с негативна енергия и бият тези хора, които са работници на светлината и ги унищожават от всякъде, за да им източват ресурсите и съответно се включваме към висшите сили като потоци и всеки един човек, който е работник на светлината, започва да свети, става проводник, получава защита от висшите сили и ние се свързваме един с друг и правим мрежова решетка, кристалическа, светлинна мрежова решетка в целия свят, тъй като ние сме структури, слизаме на различни групи, за различни точки във всяка държава и в различните градове има такива групи, които някъде са малки, другаде са големи и в момента, в който се активираме, започва свръзката един с друг и постепенно се получава като лампички. Представете си
планетата и нали, почват една по една да светят различни лампички, които преобръщат енергията на самата планета и колкото повече ставаме, толкова по-бързо ще се случват промените и съответно всяка една такава светла точица, всяка искричка, звездна душичка е като мишена на всички тъмни същества и на всички тъмни енергии, тъй като ние сме тук, за да изчезнат те. И не само поради тази причина нали, атакуват, много от тях идват и за да се трансформират и да се приработят, тъй като енергията, негативната на астрала и въобще така нареченото зло, когато хората се разболяват, се счита като болест. Има страшно много светли души, които просто са се разболяли и искат да се оправят и то съответно ние ги привличаме да ни нападат и да се случват войни между нас, да може чрез нас като портали да се издигнат, да се пречистят и да се освободят. И съответно за това е хубаво, примерно, когато гледаме раздел Храма на Изида, където гледаме восъците, можем да казваме имената на своите врагове, за да започват да се чистят. Вие сами виждате, че чистенето не е лек процес и когато започнеш да се пречистваш, много често ти се случват катаклизми и неприятни неща, особено ако има договор с тъмни сили някакви. Тъмните сили първо правят порази и също нали, тези порази по принцип при изчистване, когато е осъзнато, извършват различни били, които са минимални, т.е. малкият дявол, когато се случва и си заминават. Когато вие чистите врага, той неосъзнато се чисти, съответно за да си тръгне тъмната сила му прави голяма биля. И тези били, които се случват, за да може съответният човек да се осъзнае, да влезе в програмата при възпитание. Програмата при възпитание, когато висшите сили започват насилствено да пречистват човека, а когато се руши негатива в него, му започва да му се случват различни катаклизми, при някой може и в болести да избият нещата, затова нали, не се фиксирайте толкова върху обратките, а се фиксирайте върху това, че ние сме тук, за да трансформираме енергията, да трансформираме изобщо сценариите, които се случват тук на Земята, които общо взето не са красиви и съответно промяната винаги започва отвътре навън и колкото повече хора се трансформират, толкова по-бързо положението ще се стабилизира и ще изчезнат всички негативни програми, сценарии и нещастия, които се случват. И съответно искам тук да добавя една огромна благодарност на всички, които станаха спонсор на школата, защото те дават възможност тя да съществува и дават възможност на тези хора, които в момента наистина не могат да платят, за да получат знания. И аз това го правя, защото някога аз бях в същото положение и ако не бяха моите учители, когато аз нямах една стотинка да си помогна, когато бях пред унищожение, тогава, нали, по същата схема, през която минавате вие, нали, т.е. да минете през много трудности, през безпаричие, страдание, предателство, тъй като всички негативи излизат така, както са влязли и се проявяват, за да ги видим и осъзнато да ги изчистим. Тогава, ако не се бях появили първия ми учител Александър, който ме насочи към неговия учител, за да ми помогне и те ми помагаха безплатно или за минимални средства и ми правиха отстъпки, аз нямаше да съм жива и съответно нито канала, нито школата щяха да съществуват. Съответно пък ако многоуважаемата Ксения Меншикова, когато се запознахме, аз нямах една стотинка да си платя, за да уча при нея, не ми беше направила
щедрата отстъпка да ми даде материалите безплатно да уча, отново нямаше да съществува всичко това, което правим. Поради тази причина, на първо място, за мен е важно да вървим напред, да се трансформираме и колкото се може повече хора да излязат от тази негативна матрица, в която живеем. И също така искам да благодаря на всички и за доверието, което ми гласувахте. Ритнах си тук малко. И така продължаваме напред. И тук се вижда, че ни дават ключа за живота от майката на живота. В момента партньорските отношения са изключително сложни. Аз това съм го обяснявала и преди, сега ще го обясня пак. В момента всички хора, нали, всички партньорски отношения, не само любовните, а и междуличностните партньорски отношения в момента преживяват много голямо пречистване и прираждане, защото ние имаме задачата да излезем на надкармично ниво. И съответно в тази система всички хора около нас са огледало. Но огледалото е обърнато и т.е. всички хора в пространството натискат нашите болеви точки, за да могат да ни покажат какъв е нашия енергиен фон. Енергийният фон в момента се определя от рода. А какво представлява рода като структура? Родът е енергоинформационна структура, която е жива. И тя има задачата да се развива и да оцелее. В стари времена изключително много голямо внимание се обръщало на рода. Поради тази причина е било много важно и много стриктно кой за кого се жени, кой с кого дружи. Тези хора, които са започвали да нарушават законите на рода или са вършили лоши неща, са ги наричали изгои и ритуално са ги отсичали от рода, за да може да не се замърсява структурата на рода, да може да не влияе негативно постъпката на един човек, който е решил да върви по неправилен алгоритъм, т.е. с неправилни постъпки, неправилни решения, да не унищожи бъдещето на другите. Но с течение на времето това нещо се е загубило като знание и нашите родове са западнали. И какво се случва? Значи, родовете преди са били процъфтяващи, тъй като всички хора в него са били живи. А сега, когато родът е западнал, той няма друг шанс да оцелее, като освен когато използва тези, които са успешните, живите, с жива енергетика и хората, които имат потенциал, за да поддържа хората, които нямат потенциал. И поради тази причина енергетиката на рода се разделя в няколко вида. Едната енергетика е живата енергетика, това са силните представители, тези с най-добрите гени, тези с с най-големия потенциал и те носят на гърба си тези, които са в другата листа, това е мъртвата енергетика. Хората, които са в мъртвата енергетика на рода, това са хората, които нямат особени претенции към живота, нямат амбиции, те живеят ден да мине, друг да дойде, нямат особени успехи, нямат яркост на живота. Нали, тези хора не живеят, просто съществуват и живеят доста примирено. От последната система, която ние преминахме, много родове се намират в това състояние, където по-голямата част от хората, които са в мъртвата енергетика на рода, нали, те са повече, отколкото живите. И съответно един род е успешен, когато има повече хора с жива енергетика, тъй като тези хора, които са с живата енергетика, захранват тези, които нямат енергетика и по този начин ги захранват. И съответно хората, които са в мъртвата енергетика, това са душите, които са най-склонни да станат после неупокоени души, защото те са хората, които с незавършени мисии,
те нямат силата да преодолеят програмния модул, който получават от предишните такива души, тъй като всеки урок се повтаря докато се научи и ако едното поколение не е научило уроците, тези уроци остават за следващото поколение и се получава едно такова западане в рода. И там, където има прекалено малко живи души, рода запада и рода започва да източва абсолютно всички негатив, всички позитив, искам да кажа, всички позитивна и жизнена енергия от душите, които са с положителна енергия, с щастлива съдба и се получава така наречения обратен ход на колелото на съдбата за тези, които са в живата енергетика и на тях, примерно, им предстоят хубави неща, обаче не могат да им се случат, тъй като рода няма шанс да оцелее, започва да изсипва всички негатив върху тези, които имат силата да го преодолеят, тези, които са будни и могат да помислят въобще за някакво решаване на проблема и започват вместо да лежат и да умират като тези в другата страна, където е мъртвата енергетика, те започват активно да се движат, те са непримирими и започват да търсят решението на проблема. И рода това го прави с цел оцеляване, защото иначе тотално ще загине. Звездните души са точно такива, които идват на помощ на тези души, които са живите, усилват енергетиката и с порталите, които ние изграждаме в момента, много по-бързо преодоляваме всичката тази матрица и тази програма, която се случва. И поради тази причина, когато започнат да се случват някакви негативи, някакви неприятни ситуации в нашия живот, когато рязко нещата тръгнат надолу или се случват такива внезапни нещастия, това е рода, който изсипва върху живата структура, изсипва негатива, за да може да потърси помощ и за да може да се преработи, да се съживи. И ние в момента това правим, съживяваме рода. Нашата задача е, когато се чистим, хората, които се намират в мъртвата зона, в мъртвата енергетика, когато ние ги пречистваме, ние за това чистим родовата душа. Ние първо упокояваме душите, които са неупокоени и те са тези, които влияят негативно, за да има повече такива хора в мъртвата енергетика. Оттам изтича също и нашата енергия на рода, благата, всичко. Ние първо упокояваме тези души. Неупокоените души, когато се упокоят, се превръщат в ангели, учители, наставници, пазители, а тези хора, които са живите в мъртвата енергетика, започват постепенно да се съживяват, тъй като човек е като компютър, човек е като таблет, който в момента, в който се роди, е с база данни 0 относно програми, родови. Има си там кармическо тяло, но то се активира малко по-късно. Първо се получава програмирането от рода и обикновено душата, когато я програмират, казва: "О Боже, къде са ме изпратили", но съответно това е мисията и задачата е да, по закона на еволюцията, да се решат всички нерешени проблеми в рода. И съответно, когато ние пречистваме родовия програмен модул, т.е. Windows-а на рода, когато го преинсталираме, ние инсталираме нови програми, съживяваме тези, които са в мъртвата енергетика, те стават живи и започва масов разцвет на самия род, изчистват се гените на бедността, на нещастията и постепенно започва възраждане и забогатяване и процъфтяване на рода. Символ за прекалено много мъртва енергетика в рода е когато не се раждат деца, има проблеми с зачатието. Сега в момента много от вас не могат да забременеят, нито инвитро, нито никак, имат неуспешни опити. Това е защото във вашия род има прекалено много мъртва енергетика и съответно душата не може да намери енергията да се въплати и поради тази причина има, нали, такива спонтанни аборти или неуспешно зачеване или неуспешни инвитро опити. И, нали, проблема се решава, когато се обнови и възроди самата енергетика. Другата причина за забавянето на
бременността при повечето от вас е защото новите души, които се раждат след 2021 година, са с много по-високи кодове, с много по-различна структура и те нямат абсолютно никакъв договор да изплащат каквито и да било тук стари дългове от старите времена и съответно изчакват, както е по договор, да се възстанови структурата, енергетиката и тогава се раждат. И ние в момента това правим. Майката на живота, т.е. богинята майка, тя в момента слиза на земята и трансформира абсолютно всичко чрез нас. И също така ни се показва, че ние имаме божествена защита и не бива да се страхуваме от нищо. Когато работим и се чистим, най-силно е когато човек се чисти при себе си, участва лично и доброволно в различни ритуали. Аз за това съм направила структурата така, че това е на принципа на църковна магия. Всички ритуали, които са на канала, са на принципа на църковната магия. Вие влизате все едно в църквата, участвате в службата и всеки един си отправя съответно молитвата към висшите сили. Когато човек участва в такова нещо, той лично дава заявка на висшите сили, че иска да се поправи, съответно те започват да взаимодействат с него, да му помагат. И имайте на предвид, че няма лош практик. Зад всеки практик има някаква сила и той е просто посредник. И когато практика извършва някакви ритуали или се опитва да помогне на човека, той е независим специалист, т.е. от него нищо не зависи, тъй като висшите сили са тези, които решават кое кога да си тръгне и кой човек кога нещо да получи и прочее. И когато вие влизате в взаимодействие с висшите сили с недоволство, с, например, колко още ще се чистя, тия ритуали на мен не ми действат, с критика, с негатив, то един вид изглежда така. Първо, за да имате някакъв негатив, то ви означава, че имате някаква присъда. Дали в минал живот, дали родова, но вие за да плащате родовата карма, вие сте подписали предварително договорите, които изпълнявате в момента. И един вид изглежда така. Все едно някакъв човек, който се намира там в наказание, в затвор с присъда или прочие, е получил присъда заради някакви нарушения, изведнъж отива при съдията и му казва: аз още колко време ще лежа тук, колко време ще лежа тук, колко още ще плащам за това, което съм направил, кога ще ме пускаш, И съдията му казва: извинявай, обаче по наказателен кодекс, по законите, които има, и ти си се съгласил, след като живееш тук в тази държава, ти трябва да спазваш съответните закони, а държавата съответно е планетата, в нашия случай, и съответно когато ти изтече по закон това, което си нарушил, тогава и ти ще бъдеш освободен. И съответно винаги има начини да си ускорим освобождението и да можем да излезем по-бързо и да получим помилване. Това е когато извършваме различни дейности, с които да получим помилване. Когато имаме някакви въпроси, информацията е абсолютно навсякъде в цялата Вселена. И всичко е устроено така, както е устроено и за нас. И когато нещо се очудваме, то ние поглеждаме как е устроена структурата по закона, каквото е горе, такова е долу, и получаваме съответния отговор. И когато, например, един човек се намира примерно в затвора и осъден, за да получи помилване, той ходи, полага обществено полезен труд, върши някакви неща, участва в някакви програми и те го освобождават преждевременно за добро поведение, натрупани точки и дивиденти. И съответно ние сега тук на Земята, аз, например, какво правя? Аз извършвам различни сделки с висшите сили. Например, за да ми се възстанови школата, например, щастливата съдба, за да може школата да стане факт, аз 40 дена съм гладувала. Сделка с висшите сили. Да ми сбъднете мечтата. 40 дена съм гладувала.
и съм била само на плодове, ядки и на зеленчуци. И само това съм си хранила. И през другото време, когато започне човек да прави подобно нещо, винаги го канят на различни мероприятия и се започват различни ястия, гурмета, аромати, всички си хапват тортички, пастички, пържолки, какви ли не други вкусноти, ти отстрани гризиш един морков. Ама си дал обед и го спазваш. И винаги, когато съм взаимодействала с висшите сили и съм сключвала някакви сделки, на мен винаги ми се е получавало. И винаги те ме водят по различен път. Например, когато реших, че искам да си оправя личния живот, първо бях направила такъв глад само на плодове. Бях 11 дена. Защо 11 дена? Защото това е числото на мага. Обаче след като ги минах, се оказа, че нямам резултат. Тогава разбрах, че е малко. И следователно след това направих 40 дена и когато направих 40 дена пак подобно гладуване, в което беше с големи лишения, то тогава аз не ми се разрешиха отношенията с противоположния пол с вълшебна пръчка, штрак и чудо. Изпратиха ме да уча в правилните места, да получа правилната информация и в последствие аз открих, че не ми върви в личния живот, защото съм имала родово проклятие, имала съм негативна карма, имаше там и такива негативни влияния като черна вдовица и много други неща, които искат просто почистване. Обаче аз нямаше как това да го поправя, ако не бях намерила нужната информация, за да си го почистя. Разбирате ли? Можете да извършвате абсолютно различни сделки по различен начин. Например, аз съм си възстановявала много права, като съм извършвала добри дела, например, да помагам на някой. Даже в момента, когато извършвам тази дейност на канала, аз извършвам добро дело и израствам чрез служене и по пътя на безусловната любов. И съответно, това също е начин. Вие можете да намерите хиляди начини, по които да помагате. Например, има бездомни животинки, има птички, има стари хора, можете да садите дървета, можете примерно да решите да вземете един чувал и да отидете в някаква местност, примерно в гората, да я почистите от буклук, който оставят неосъзнатите хора. Много неща, хиляди са вариантите. Например, преди да ми се отключи практиката, аз 2 години работих и нямах никакъв резултат, в смисъл, че не можеше да се каже, че моята практика ми носи дивиденти или нещо друго. То ми беше като хоби и аз използвах всички хора, които доброволно идваха при мен, да се уча. Но когато пожелах да ми увеличат способностите и възможностите, сключих сделка с висшите сили, че аз спирам цигарите, например, и те ми увеличават способностите. Съответно, аз спрях цигарите и това се случи. Но да пуша беше голямо удоволствие за мен. Бях доста върл пушач и беше доста трудно да ги откажа, но жертвата си заслужаваше. Така че сами си преценяйте как можете сами да си облегчавате историите, вместо да се мрънка и да се вайка и да си пее песничката "О, горката аз" на многострадалната Геновева. Най-добре се взимаме в ръце, защото ние сега в сегашното време се учим да бъдем отговорни, да поемаме отговорност за живота си, за мислите си, за действията си и вместо да лежим и да се вайкаме, най-хубаво е да си помислим защо това не се случва, защо няма промяна в живота ни и да не чакаме чудо с вълшебна пръчка, да казваш на висшите сили, провеждаш един разговор мислено от сърце и казваш: на мен ако не ми върви, то значи аз нещо дължа. И нека направим сделка. Аз правя нещо, което ми е сложно да направя. Аз, например, обичам да си похапвам и да си угаждам и поради тая причина гладувам, защото ми е много трудно да издържам, примерно, да не си хапна сладичко, да не си хапна там нещо вкусничко и прочее.
и си избирате какво на вас ще ви бъде сложно. Колкото ви е по-сложна задачата, толкова повече дивиденти може да имате. Посаждането на дървета или прочистване на природа се таксува много високо, защото тогава вие правите добро на самата планета, на самите богове, на самите духове на мястото, които живеят там, тъй като нашия свят е видим, но покрай нас съществуват много светове, които са невидими. И в момента ние получаваме много знания, ние се учим да бъдем мъдри и ние се учим как да вървим напред и преживяваме наистина разцвет. И в момента ние се учим как да взаимодействаме с висшите сили. Основната задача в момента на човечеството е възстановяването на връзките с висшите сили, както са били преди. Значи преди е нямало религия, имало е вяра. Защо? Защото всеки човек имал пряка връзка с Бога и то особено с този Бог, на когото той принадлежи. Освен Бога, на когото принадлежи, имал връзка с рода, с наставниците, с хранителите, с учителите и поради тази причина е умел да живее правилно. И ние сега точно това извършваме и точно това правим. Какви още задачи решаваме? Пак се излизат звездните мисии, изцелението и осъзнаването, което се случва с нас. Ние го говорихме, звездните хора, звездните мисии. Значи какъв е принципа на взаимодействието на звездни души с земни души? Обикновено тези души, които са най-силни, това са земните души, които взаимодействат с звездните души. Тези души обикновено искат да продължат своята еволюция напред. Тоест, ние се раждаме тук на планетата Земя, докато ни завършим етапа, той като университет. Записваш едно училище и докато ни го завършиш, не отиваш в друго училище. Тоест, планетата Земя, това е като една школа, в която, когато душите започнат да живеят тук, те се водят земни души с договор да завършат тази школа. И докато не се дипломират, не могат да ходят в други школи, т.е. раждат се само тук на планетата Земя, не могат да ходят да се раждат на други планети. Земните души, които взаимодействат с звездни души, това са душите, които са амбициозни и искат бърз старт, да завършат етапите и циклите тук на планетата Земя, за да могат да отидат на ново ниво и да се раждат вече там, където искат, за да добиват нов опит. Това, взаимодействие е гаранция за бързо израстване. А защо звездните души винаги ги събуждат по лошия начин? Защото сегашното поколение звездни души, ние сме първата генерация, или как се казва, първите хора, първата вълна, които имаме право да не преработваме негатива чрез себе си, да го изпращаме на Висшия съд и съответно имаме страшно много работа. И колкото по-осъзнато човек реагира и се отнася към това, толкова по-малко страдания и мъки изпитва. Тъй като ние сме тук просто като инспектори, сканираме и чрез себе си установяваме какъв негатив има, за да може да го прочистим и да се отървем. И сделката ни е такава. Значи звездните души от сегашното поколение или сегашната вълна нямат никакви права. Сценарият е такъв, че цял живот бял ден не са видяли, всичко е ставало с много труд и нямат абсолютно никакъв късмет. И това е защото договор е такъв с рода, т.е. звездната душа, когато дойде време да чисти, тя чисти, рода плаща. Колкото повече вие плащате, толкова повече блага стават достъпни за вас чрез рода. Това е сделка, която се изпълнява. Също така, ние в момента се учим как да балансираме с новите енергии и се учим да не отхвърляме и да не разделяме дух от материя. Тоест, когато човек тръгне по пътя на духовното, има много такива учения тук, които отхвърлят, че материалното не било важно и най-важно било духовното израстване. Това е закон, който не е изтълкуван правилно. Да, това е така, защото на първо място е Бога и когато, например, си лечител
или когато искаш да направиш корекция на един човек, първо се започва от енергийното изчистване, тъй като земното проявление на проблема идва в последствие и то дълго време след като се е появил на енергийно ниво. И затова първо се почиства енергетиката, т.е. първо е Бога енергетиката, после вече е физиката. И затова, нали, първо, за да има хубави резултати, започваме отгоре надолу. Но това не значи, че ние тук трябва да се отказваме от материалното, тъй като душата няма абсолютно никаква възможност да живее извън физиката. И материалните блага също тук са много важни, тъй като те отговарят за щастието, за комфорта на човека. А човек, който живее в мизерия, в безпаричие, в трудности, няма как да бъде щастлив. И съответно човек пък е толкова лош, колкото е нещастен. И чрез тези трудности много хора се ослабяват и пропадат, и изпадат в такива негативни енергетики и състояния, стават жертва на астралните паразити, които пък се хранят с негативна енергия, и оттам се завърта един омагьосан кръг, че колкото човек е нещастен, от ден на ден става все по-нещастен и му се случват все повече и повече лоши неща, за да могат да му източват енергетиката. Затова е много важно да има баланс между духовното и материалното, тъй като Бог, това е богатство, нали? Бог, адство. Виждате ли? Бог не иска ние да сме бедни и да страдаме. Бог иска ние да имаме всичко. И затова ние сме тук на земята, за да живеем щастливо, да се радваме и да имаме всичко. И това ни се полага по право, тъй като висшите сили, тези, които се грижат за нас и са добронамерени към човечеството, те се хранят с положителна енергия и съответно те са тези, които изпращат благата, щастието, благополучието и просперитета, за да може ние да сме щастливи и да ни изработваме още и още положителна енергия. Затова няма нищо грешно да бъде човек успешен. Даже това е божествено и ни се полага по право. Това учим в момента. Учим се точно, нали, както излиза, да балансираме, да извършваме правилния избор. В момента ние се учим да балансираме своя свят, да бъдем в център. Учим се да пазим своята енергетика, тъй като нашата енергетика, това е нашето време и енергия, които са най-големите ни ресурси. И тази задача е всички ресурси и време да го полагаме в себе си, да преинсталираме всички негативни модули в нашето пространство, да може да излизаме на ново ниво и да израстваме. А когато има други хора, които хабят нашето време и крадат нашата енергия, тогава ние нямаме енергия да се развиваме и се учим в момента да не запецваме. В партньорските отношения се проиграва най-често тази програма, в която се появява единия партньор и закача човека за себе си, изчезва и се получава едно обсебване, където потърпевшия седи, страда и чака и нищо не му се случва. Другия човек го няма, защото той така или иначе ви е направил крадник и ви източва всичката енергетика. Сега ние се учим да не се обсебваме и да не позволяваме на други хора да крадат нашето време и енергия и поради тази причина не чакаме никого. Не е лесна задачата, тъй като поколение наред нашите баби така са живели, но това е новата игра, новото ниво и носи после много големи дивиденти. Затова в партньорските отношения ние не стоим и не чакаме никого, не запецваме и на първо място сме ние самите и търсим за себе си най-доброто. Учим се да не се поддаваме на физиологическите процеси в нашето тяло, тъй като така нареченото влюбване, това е просто хормонален дисбаланс, който иска да ни принуди да се възпроизведем. А ние в момента, за съжаление, се възпроизвеждаме с такива партньори, каквито са били в нашия род, т.е. генетиката търси сходна генетика и поради простата причина, че това е като порода, вълчицата си търси вълк, само че в момента се възстановява правилната структура на еволюцията, както е в природата и по
правилния начин оцеляват само най-силните, т.е. възпроизвеждат се само най-силните екземпляри в природата. И в тази позиция жените винаги са в изгодна позиция, защото задачата на жената е да си стои на едно място, да се занимава с женските си неща и да не обикаля да си търси мъж. Много жени споделят проблема, защо винаги, когато харесам някой, той изчезва. Това е защото ти си търсиш мъж. Ти взаимодействаш с противоположния пол, защото ти си търсиш мъж. И съответно ти си в позицията и в енергията на мъжа. Мъжа си търси жена, а женската си стои като кралица. То е показано навсякъде в природата. Яйцеклетката си стои и си зрее, а сперматозоидите я издирват и се борят за нея. В природата женската, примерно, котката си стои и си мялка и казва: аз съм готова да имам партньор, но не търси. И оставя мъжките да я завоюват и да я спечелят. Тоест жената не преследва, а привлича. И затова, когато ние сме в ситуацията търси си мъж и кога ще го срещна, тогава срещате само неподходящи партньори. Другото нещо е, че жената, за да бъде жена и да бъде в женската си енергетика, трябва да се научи да обича мъжете. И как се случва това? Значи на нас мъжете са ни дадени, за да ни служат. И ние ги обичаме и се отнасяме добре към тях. Когато вие имате негативно отношение към мъжете и ви смятате като за свои врагове, то съответно привличате партньори, които да ви потвърждават това нещо. И поради тази причина задачката на жената е да бъде лека, весела, усмихната. И когато взаимодейства с мъжете, да бъде с усмивка, с топлина, да оставяте мъжете да ви кавалерстват. Аз, например, когато излизам от вкъщи, това съм го учила на различни практики, но излизам си от къщи усмихната, в добро настроение, усмихвам се на всички мъже. Съответно, те винаги ми отварят вратите, аз им благодаря, поздравяват ме. Даже когато излизам от магазина често с тежки чанти, винаги се намира някой кавалер да дойде да ми помогне. Или, примерно, отивам на море и се опитвам да си завинта чадъра. Винаги идва някой кавалер да ми го завинти или да ми помогне, да ми е в услуга. Мъжете обичат да ухажват за жените, обичат да им служат и обичат жената да им благодари, да се чувстват герои. Когато ние влезем в тази енергетика и спрем да се отнасяме към мъжете негативно, и то по принцип, когато жената е била в такава енергетика, която е мъжка, когато започне да се разгръща, първо привлича към себе си неподходящи партньори, които наистина за нищо не стават, но тези партньори, те са фундамента. Ние жените се захранваме от мъжката енергия, от мъжкото внимание и наша задача не е да ги отсвирваме и да ги гоним и да викаме: ох, цървул, да изчезва. Ние се отнасяме и с тях добре, като ги приемаме и не ги обиждаме, държим се приятелски и ги оставяме с мисълта, че някой ден може би нещо би могло да се случи, някой ден, но не точно сега. И взаимодействаме с тях изключително приятелски и те са фундамента, защото ние се учим да изграждаме чрез мъжкото внимание женска енергетика, оттам ние привличаме мъжка енергетика и с изминалото време все повече и повече мъжка енергетика се натрупва като фундамент и ние привличаме все по-стабилни, все по-богати и успешни партньори от противоположния пол. Затова мъжете ни са ни врагове, мъжете са ни приятели. И нашата задачка е да излезем от системата сама, в която сега живеем и да започнем да се наслаждаваме на своята женска история. Едно време какво е било? Когато са се събирали примерно на бал в обществото, имало е такова време, в което оставят жените да си поговорят там по женските си истории и неща. Мъжете са отивали в съседната зала да пушат пура, да пият уиски, да обсъждат проблемите на времето. Защо? Това се е случвало не защото жената е глупава, никадърна и прочее. Жената е същество, което може да съществува абсолютно самостоятелно и без мъжкия род да съществува с него. Това е доказано изначално. И затова са възникнали договорите за взаимодействието между мъжете и жените, защото жените това го могат, а мъжете не го могат. Мъжът израства само единствено чрез женското начало. И съответно тогава
мъжете са отивали да се занимават с тежките, сложните и негативните неща, защото жената е трябвало да бъде лека, весела, щастлива, необременена и тогава рода е бил богат, тъй като енергетиката на жената дава изобилието, благата и благополучието на рода. Но нали, това нещо се е променило заради многото войни, сложните неща. След войните, които сме преживели, страшно много жени са останали вдовици и е трябвало да бъдат и мъже и жени. След това какво се е случило? Много мъже са се прибрали и са били инвалиди, и са били непригодни каквото и да било да правят. И жените е трябвало да ги гледат. Оттам се е появила силната жена и слабия мъж като модул в нашия род. Ние сега това прочистваме също и се учим да излизаме от тази система аз сама, където жената е мъж и жена и се учим да бъдем само жени, цялостни и вътрешния ни мъж и вътрешната ни жена да бъдат в хармония, за да, нали, това са вече енергийните потоци, които балансират нашия живот. И тогава вече ние имаме възможност да излезем на надкармично ниво и да общуваме с нашите партньори по нов начин. Нали, душа в душа. Тъй като точно родовия негатив, кармата и другите структури правят човек по-дъл. И когато човек излезе от всичко това, т.е. унищожи своето фалшиво аз, тогава да се възражда истинското му аз и тогава той вече става коренно различен човек. И, нали, това фалшивото аз се поражда, когато човек се роди и го инсталират с програмните модули на рода, когато му инсталират всички обществени норми и прочие, и тогава фалшивото аз на човека, ложното аз, то обслужва системата тук на Земята и нашата задача в момента е да излезем от ложното си аз и да събудим истинското си аз и да станем творци на своята реалност. Това е нашата задачка в момента. И когато проистича едно такова събуждане, човек е в шок. Аз, например, как го преживях, имам чувството, че това, което съм била аз преди, това не съм била аз. Все едно, нали, моята душа не се е справила с задачата и се е изшуткали и аз съм личността, която е дошла да я замести. Обаче, когато си промених, тъй като има подобни замяни на души, когато си проверих, аз просто съм унищожила ложното си аз и съм се събудила да бъда в истинското си аз. И това събуждане ти първо още ще предстои, защото в момента аз лично съм събудена на 10% от истинското си аз, от истинските си способности и възможности. Това важи и за вас. И това ние сега ще правим в това време. И съответно преодоляваме в момента всички кармични възли, всички негативи, излизаме от системата вече на тъмните сили, унищожаваме всички договори, които са се случвали в миналото и излизаме на ново ниво, т.е. на изобилието на Вселената, на радост, любов, щастие, късмет и просперитет и получаваме възможност за правилни партньорски взаимоотношения, получаваме възможност за активност, за активно, здраво, смело и истинско мъжко начало и успех и просперитет. И нали, тук започваме на чисто новата система, която се създава. Започваме ние от нулата, като тук има капаните от старата система и се учим да не повтаряме грешките. И ако една и съща ситуация ви се върти непрекъснато, то е защото не сте си научили урока. Когато урока се научи, страницата се изпитва. Тук сме като в училище. Запомнете го това. И започваме едно ново начало. И новото начало е изпълнено вече с мъдрост. Ние продължаваме рода, започват да се раждат новите деца и ние имаме защита. Променяме цялата структура изцяло. Благодарим на висшите сили за информацията. И каква още енергетика ще получим информация от възвисените учители? Че в момента нашите сърца, нашата енергетика преживява голяма трансформация и съответно ние минаваме на едно много ниво. Искам да вмъкна, тъй като едни и същи въпроси се задават, да дам пояснение. Значи по време на изчистване има хора, които нищо не усещат. Това са хората, които имат по-намалена чувствителност и те са благословени с това, че могат да си усилват дозите.
Не винаги се усеща на физически план това, което е по време на изчистването, като разстройство, дискомфорт, да ви е лошо, да ви се гади, да се чувствате като хмурлук или да нямате енергия. Някой път човек се пречиства на емоционален план. Аз, например, преди, когато имах повече негатив, в физически план не ми се проявявало кой знае колко, но в емоционален план изпадах в много психопатски състояния, депресии, нежелание да живея и много такива суицидни състояния съм преживявала. Това също е ефект от чистката. Не винаги изчистването избива на физически план, избива и на емоционален. И всеки е различен и поради тази причина, какъвто и дискомфорт да имате по време на чистките, това е временно, продължавате, усилвате чистенето, за да може по-бързо да се трансформирате. Ако нямате пък никакви странични ефекти, вие сте късметлия и това ви дава възможност да усилите и да направите чистките по-интензивни за по-бърза промяна. В момента нашите съдби се намират в космоса, в правилния отдел, където ние получаваме при написване на историята, всичко се трансформира в позитив и излизаме на едно ново ниво. И най-хубавото е, че ние самите правим тази заявка през ритуалите. В момента излизаме от колективното съзнание, което е неприятно, отиваме към колективното съзнание, което е новото и се свързваме един с друг и създаваме тази мрежа, за която говорихме и съответно ние служим като трансформатори на пространството и на хората. Също така получаваме хармонизация на стихиите, хармонизира се стихията на огъня, това е силата, творчеството, енергията, желанието, действието. Активирано е изцелението чрез майката Земя, активираме изцелението чрез майката Земя на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род и техния род. Активира се слива на негатив в Земята, заземлението и започва пълно пречистване и изцеление на всички нива, от всички си възможни негативни влияния и проекции и се възстановява изцяло кристалната решетка на съдбата. Благодарим! И в момента ние сме в пълна преинсталация, когато настройваме нашето съзнание на правилните честоти, възстановява се връзката Земя-Небе и Небе-Земя и ние получаваме правилните енергийни инсталации, нашето съзнание в момента се разширява, пречиства се и знаете, че всяка много тежка депресия или много гаден период, който ни се случва, е признак на квантов скок, т.е. израстване и то бързо, защото тогава ние правим слив на негатив, който е в огромни количества. Естествено, първо има катаклизъм и след това има пък бързо поправяне на ситуацията, затова имайте вяра, стискайте зъби. Някои неща просто трябва да се изтърпят, после започва новото начало. И ние се освобождаваме от миналите си животи, даваме възможност на рода да продължи своето съществуване и съответно ние в момента получаваме шанс за нов живот и се намираме в сервиза и върху нас кипи огромен ремонт. Благодарим! Това беше от мен за сега, приятели. Очаквайте новите уроци в школата, да кажа за школата също така. Ритуалите, които в момента са инициация, посвещение и настройки, това са изчистващите ритуали. Защо е задължително преди да започнем да извършваме каквито и да било практики, да си поправим енергетиката, да получим защита и да не работим на собствена енергия, да работим като проводници на висшите сили, защото много от вас, които са решили да гледат в лечеги, са забелязали феномена, че когато започнете да гледате на други хора, негативът е такъв, който идва при вас, той е заразен и ако вие нямате силна защита, ако вие нямате здрава енергетика, да се замърсите с негатива на другите хора е изключително възможно и съответно, когато човек е неосъзнат, борави с енергии, той привлича различни паразити и може да си навреди. Поради тази причина нашата задача е с инициациите и с активацията на способностите, които се гледат
9 пъти осъзнато, като гледането на осъзнато може да бъде само да ги слушате. Нали, първия път, като сте ги изгледали осъзнато, можете само да ги слушате, докато извършвате други дейности, и после 40 дена продължаваме или да ги слушаме, или да спим на тях, кой както може, тъй като всички са заети. Това са просто първи началото, и това са единствените неща, които се гледат така усилено. Следващите уроци, които ще излезат, ще бъдат просто уроци по теория, заедно с изцеление. Те ще се гледат по 1, 2, 3 пъти, на кой колкото му е нужно, за да ги разбере. Така че не се стресирайте, че ще има, нали, нон-стоп такова гледане на ритуали. Естествено, в последствие ние ще получаваме нови настройки и раздел инициация ще се увеличава. Който е заинтересован и иска да учи, да заповяда в школата. Има няколко начина да попаднете в школата. Единият, като станете спонсор чрез YouTube. Това се случва като натиснете бутончето спонсорство. Има няколко начина на плащане, се отварят отдолу, и това е чрез карта, чрез телефон. Някои казаха, че им се отваря опция PayPal. Другия вариант е да се присъедините под линковете долу под всички видеа. Има линкове и има две групи, които са Viber. Едната е за комуникация между членовете на групата, които искат да се споделят, да си помагат и да се подкрепят. А другата група е тази, където аз пиша само аз, и съответно там давам достъп до видеята, до плейлистите на тези, които не могат да се регистрират чрез YouTube, и те съответно правят дарения през банковата сметка, която също се намира под видеото с основание дарение, както и тези хора, които нямат в момента възможност. Таксите, които са в школата, са 30 лева и 50 лева. Няма разлика между тях. Едната такса е за тези с по-малко възможности, а другата такса е за тези, които пожелаха да дават повече като дарение на школата в YouTube. Така че между Валкирия и Зида в качеството на услугите на школата няма разлика. Просто това го направих по ваше желание и молба. Другата ни група е в Facebook. Всички данни също ще бъдат под всички видеа, които описвам, и всеки да заповяда където иска и пожелае. Благодаря ви за вниманието, за доверието. Пожелавам много успех на всички и до нови срещи. Чао, чао!